Както пожелахте, посвещавам това видео на плана за унищожение на България ранът. Той е разработен през 1990 от Националната търговска камара на Съединените щати, в тайна от целия български народ. В плана са предопределени всички бъдещи промени в икономическия и обществен живот на страната ни. Още в зората на демокрацията Андрей Луканов кани 22 експерти от Националната камара на Съединените щати, начело с Ричард Ран и Роналд Тът, за да разработят проект за преход към пазарна икономика и демократичен капитализъм. Към тях се присъединява и екип от 29 български специалисти. Целта на този проект е стопанско, културно, духовно съсипване на България. Интересно е да се отбележи, че доклада по проекта е приет от Народното събрание с аплодисменти, като всеки един от депутатите получава екземпляр от него. Планът обаче има и поверителна част, за която малцина знаят. Коментарът на Георги Тамбурев за тази поверителна част е публикуван във вестник Труд през 2000-та. Чета я и косите ми настръхват. Все едно чета Откровението на Йоан или предсказанията на Нострадамус за апокалипсиса. В своя коментар Георги Тамбурев изброява всичко, което в плана е предвидено, че ще се случи в България. Невиждан глад и тежки увреждания на децата и възрастните, вследствие на системно недояждане. Все по-голяма дистанция между цените на стоките и заплатите. Спадане на покупателната стойност на населението, докато се стигне нивото, необходимо само за биологично оцеляване. Безработица, която да стигне до 1 милион. Също така, възкръсване на отдавна погребани болести, както и заминаване на най-образованите и интелигентни българи в чужбина. Броят на българите да спадне до 5 милиона. На страница 117 от поверителната част на плана е предвидено, че пазарната икономика в България е в състояние да изхранва до 5 милиона българи. Какво обаче става с останалите 3 милиона? Те губят своята собственост и така са принудени да живеят постоянно на заеми и стават роби на заемите, което е съвременното робство. А в явната част на плана открито се казва, че е невъзможно запазването на досегашното жизнено равнище в страната. То ще продължава да спада, независимо какви мерки ще се предприемат. През 1992 държавният секретар на Съединените американски щати заявява пред Конгреса: ние изразходвахме над 30 000 милиарда долара, за да победим в студената война срещу СССР и неговите сателити, за да предизвикаме материален и духовен срив. Целта е българското население да бъде стопено до 4 милиона души, чрез убийствена социална политика. Тази политика е подкрепена и от бившата посланичка на Съединените щати в България, Ейвис Боуън. Преди години на семинар в Боровец тя казва следното: вие не ни трябвате повече от 4 милиона. В този план ранът са замесени и доста български политици с различни политически убеждения. Но няма да спомена кои, за да не навлизам в политиката. Но важното е, че резултатът е повече от очевиден. България единствена в света, в съответствие с този план, извършва 100% разрушителна приватизация. И също така днес
е деградирала във всяка една сфера и във всеки един смисъл. Просто истината е, че нашите политици работят за съсипване на българския народ срещу заплащане. Това е от мен за днес. Ако ви е било интересно, цъкнете едно плюсче. И ще се радвам да ме последвате в Инстаграм и да се абонирате за YouTube канала ми. Лека вечер на всички!